Кои са били най-добрите слушалки, които си имал? Genesis-ите, които използвах, и тези. Apex-ите. Бата, не знам какви са тия слушалки, заклевам се. Apex 7 е клавиатурата. Actress Pro плюс Game DAC. Ма те май са много скъпи тези слушалки. 400 лева са в момента, намалени са. Тук са... Да, около 400 лева са. Скъпи са, но не са омега скъпи. Виждал съм, че имаш едни бели сенин сари, които много ми харесва. Какво ти е мнението за тях? Зенхайзери, искаш да кажеш. Зенхайзери. Тези Зенхайзери се счупиха много бързо. Тези Зенхайзери заминаха много, много, много бързо. Не ги препоръчвам. Имах и аудиотехника слушалки. Те също се скапаха бързо. Те не са гейминг слушалки. Такия. 599. Zenheiser 599. Такия имах. Много бързо се развалиха. Аз още ги имам. И аудиотехниката ми бяха... такия. Точно. Точно е тия. MSR 7B. И те заминаха доста бързо. А тези са... HD599. Те са... Човек, тези слушалки струват повече и колкото Actress. Actress са много добри слушалки, много добри гейминг слушалки.